Здравейте хора! В днешното видео ще ви показвам как отварям една пратка от AliExpress за Squid Game. Така, нека първото е ето пумпала, самия пумпал. Го виждам най-отгоре. После е и въжето с завързани крайове от двете страни, не знам защо. Сигурно точно за това, където го навиваш и се заплаща дан. Имам гонги. Само да го отворя, ето така. Ето го. Имам го. И ето. Това не знам как се нарича. Би трябвало да е. Това за краката. Трябва да направиш 5 краченца с него. Имам този. Ето тази част от играта с камък и датчето, което си е в комплекта. Като цяло не мисля сега да ви показвам как ги играя, а в някое друго видео. Така че очаквайте утре да излезне, утре от 17 часа да излезне и видеото, в което играя самите игри. И това беше от мен, хора. Абонирайте се с камбанката, за да получавате известие, когато кача нов видеоклип. Лайквайте и чао!